само да ви поправя. Изпълнителната власт, не знам какво разбирате вие под изпълнителна власт, не се е произнесла. Произнесъл се министър-председателят или министъра на външните работи, евентуално, ако се е произнесъл към този момент, не знам. Не се е, разбирам, че не се е произнесъл. Тоест, няма как да оправдавате едно действие на министър-председателят с изпълнителната власт. А това дали ще трябва да се свика Народното събрание извънредно, с това поведение, което правите в момента, мисля, че ще се наложи наистина много скоро да се свика извънредното заседание, тъй като положението, в което изпада България, мисля, че всеки в тази зала разбира отговорността си на народен представител и действията, които ние трябва да предприемем. Аз не знам защо си играете и с националната сигурност на държавата, и с международните отношения, и с всичко, което се случва в момента. На какъв език, различен от българския, трябва да се обясни в тази зала, в какво положение е изпаднала България, в международните отношения, в какво положение изпада и Народното събрание днес, където вече 4 или 5 часа виждаме един отказ от това да се реши проблема. Стана ясно кой е виновен. Вчера заседание, оня ден изслушвания. Кой е виновен, стана ясно. Разследването го проведохме. Но трябва да вземе решение. И когато дойде момент за решение, изведнъж народните представители не искат да вземат или не искат да се опитат да вземат решение. Нека да вкарайте точката, тя е достатъчно спешна. Нека народните представители да си кажат мнението, нека да се чуят всички гледни точки. И ако народното представителство, което представлява всички български граждани, реши, че това е правилната позиция, че така защитаваме националния интерес, да го отхвърли, разбира се. Не е казано, че трябва. Има три бутона за гласуване, не е само за. Но трябва да дадете възможност на народните представители да се произнесат. Благодаря ви.